Освен водача има още една промяна. Ние сме доказали във времето, че сме принципни и последователни. Залагаме традиционно на наши хора. От всяка община има представител. На мястото на доктор Колчева от Тервел влиза Александрина Димитрова. Други промени няма, както сам споменахте. Водача е нов. Това е Филип Станев, силна кандидатура. Той е заместник-председател на нашата партия и паралелно с това вече така доста опитен политик. Беше в 45-то и 46-то народно събрание. Считам, че така ще привлече доста гласове. Очаквам отново да съм първа политическа сила. Не очаквам изненади. Показахме на хората, че вършим това, за което сме обещали. Властта не е само цел за нас. Не беше на всяка цена да участваме и да правим безпринципна коалиция. Отстоявахме позициите, за които хората ни избраха. Затова сега отново отиваме на избори и очаквам да повишим нашите гласове. Това, че има нов водач на листата и той е от централното ръководство, означава ли, че ще има разлика и в водената кампания? Кампанията ни основно ще бъде позитивна, насочена пряко към хората. Няма да има големи разлики, така ще отправим послания към всички хора в областта и в цялата страна. Знаете, ние така не обичаме негативни неща да сипем срещу нашите опоненти. Залагаме върху това какво ние ще свършим. Хората се убедиха, че изпълняваме нашите обещания и пак казвам и ние на всяка цена да участваме в областта. Филип Станев е член на инициативния комитет за издигане кандидатурата на президента Радев. Означава ли, че ще бъде ангажиран и с това тук в област Добрич? Пряко ангажиран едва ли ще бъде. Той си е член на нашата партия, както споменах вече, член е на висшето ръководство, заместник-председател и основно задачите му ще бъдат с кампанията. Той освен в Добрич, водач във Варна. Смятам, че ще бъде достатъчно зает с тези две области, за да може да отделя време и за президентската кампания. Просто президента Радев така е доказал, че е достойният президент, затова и нашата партия реши да го подкрепи.